Здрасти. Как си? Чакай да позная. Имаш самочувствие. Не ти пука от хорското мнение, нали? Както на всички. Да. Обаче има един малък проблем. Това е само на приказки. 95% от хората, които казват, че не им пука, всъщност им пука. И това е проблема. Аз съм от 1%, на който наистина не му дреме. И затова съм тук да те науча. Как да не ти пука от хорското мнение наистина? Бъди себе си, прави това, което ти обичаш, а не другите. И въобще не трябва да ти пука за мнението на околните, дори на родителите ти, на приятелите ти, на приятелката на приятеля ти, на никой. Това не значи, че не трябва да ги обичаш, да ги уважаваш. Уважавай мнението им, когато то е нещо важно. Но не трябва да се съобразяваш с него, ако то цели да те нарани, ако то цели да те спре да живееш живота такъв, какъвто трябва да го живееш. Живей живота си така, както ти искаш, а не както другите искат. Ясен ли съм? Защото живота е един и е кратък. И няма да го губиш, слушайки някакви непознати да ти казват как да го живееш. Ще живееш живота така, както на теб ти харесва, а не както на другите. Защото той е твой! Твоят живот! Твоите правила! Няма значение какво искат другите. Важно е какво искаш ти. Така че живей както на теб ти харесва. Стига да спазваш законите и да не пречиш на другите. Ясен ли съм?